Ами, Айде, клипче. Парти в планината с диджей Миро, ей! Това иначе толкова симпатично момиче. Не, отидай там. Да вкарам пак с пантера. И това е Марго, се носиме кончето. Маргота настигне да мине кончето. Водача ти е с спидано. Да видим колко долу ще паднете. Дай, че има чака ръчната този. Дай, пропуста долу. Сваляй всичко, дрехи долу! 531 метра да се отбележи. 2531. Финалист номер 1, финалист номер 2 и финалист номер 3. Щеките горе, щеките горе. Аплодисменти! Щеките горе, а така, най-дългите щеки. Леко да не смачкаш толкова колкото. Аз клипче правя. Май го нацелих. Виж го краси. Я, така. Пушекче. Айде! Това е куркенска работа. Стопите се остават. Може да направим Нью-Йорк. Значи левия крак напред. Тази едната стои горе, другата долу. Дай на коленките първи. Браво, каква е хореография само? Това е заучено. И направо се зумба, човек, това се ръките. Давай, Ай, кръстосваме. И към следващия стил да преминем плавно. Айде! Я са щеки да видим с щеки, как умеете и са щеки. Да, така. 4. Чакай на равното. Смачкат колонката. нищо няма. Няма. Ете. Високо в планината хората не спират. Биле. Камон. Браво, много добре проект с щеките. Нали, по камъните не могат. Хореография. Дай сега с щеките горе. Нагоре, обратно. Тук пак на върха събрани. Молитва за дъха. Ти като си готов кажеш на мене, мам. Сега съм танцотко. Останем за малко. Дай, се влучеш. Продължай, Тони. Що не се включихте от начало? Виж, стига, как това? Не се може да убия. Ранени, но снима, продължаваме да играем. Айде да видим в следващия стил. Ламбада.
Хора, как ще качим горе, не знам. Айде! Чуй го мога. Владислава съм. Понеже сега тук сътрудничила заблят много коленцата, по една колега на коленки как. Дали няма да е по-добре? И аз мога да започна с това. Ема ти не си оптималисти. Падат от небето, камъните падат, падат от небето. Падат от небето. Айде, не ми слагайте. Няма слаби са коленцата. Трябва, иначе това някой камък на главата. Иска ми се лече, с тебе да живея, с тебе да живея. И да си Сега на коленка. ми се лече, Кача 5 пъти по-чуто. с тебе да живея. И да си Ай, Марта, горе! Лявото кръче играй, бойче! Стегни, хубаво стегни. Айде! Ма пак се откопчатва, сигурно не работи. Ало, доктор. Не се разсейвай! Не се разсейвай! Скоро свърши, че ми моляха ръцете. Айде, Ленче! Айде, горе ще. Пепо! Аз съм готов. Готов ли за следваща? Мира, това е колко продуцент и режисьори има тук това режисьор. Грим! Прическа! Добре! И плавен преход към следващия стил. Давай! И да си пея. Оп! Яденица, то стил, знаеш ли? Го, давай, Пут на кон. Ох, мой боже! Не играя с това, Марго. Не, това няма да го играя. Давай! Боже, няма кача върха Давай! Как се играе? Дай. Къде по-малко играем? Заслужава се за награда, а така? Айде, давай. Ай, певщик. Няма да учиш. Ще се отключа. Ух, се отрепим така. Ужас, айде сега. Дай! Ама не виждам какви килограми. Мале, супер. Дито ще правим масаж на крака. Връзна чаква се пак. А не дай му видео. Държи тук до мен, се чува. Аз към тебе да се. Плавно не мога да направя. Защо ми тръгва другото? Айде. Чакай. Айде, последно. Айде, Хурки!
Тук отсреща с стои хващаме, ела да виж. С планината отсреща. Ще играете хора с планината отсреща. Петобой. Химна. Задника взе се притеснява. Задника. Що че ги събира, викаш? Я да видя тази песика, позната ли бе? И морето е на Се по-далече. Много болека, я малко на щеките, така. Така. Така да се. Ама вижте вилето, бе. Опа, Биле много е по-бути мъж. Добре. Вилето. А, така. А, така, плащека си избра. Айде. И като... Много силен финал. Баси мажоретите. Я покажи сега. Покажи колко може да скачате. Я сега фанелките, изхвърлете фанелките. Хвърлете фанелките тъй. Айде, всички наобратно е така фанелките. Айде, хвърлете фанелките. Така, следващата фанелка, айде. Кой ще си метне фанелката най-надалеч? Айде, кой ще метне фанелката? Фанелка номер 2. Айде, Коев. Фанелка номер 2. Къде са? Айде фанелките, хвърлете фанелките. Няма значение. Карта отпадна и фанелката. Айде, върни са. Фанелка номер 2. Айде, фанелка номер 3 долу. Фанелка номер 4. Син цвят. Айде, фанелките. Второ. Коленка, чакай. Асистент. Аз мога да се храна, колекция. Изпуска коленката на Фанелки хвърлете, фанелки, не на коленки. Забави. Няма ли да свърши? Айде, малко се надъжете. Знаеш ли какво събрахме? Време соли. Криси ми, вътре в той, че не ме хващам всичките. Ами хвърляш фанелката. Много болеха. Като пирати. Чакаме. Маргото за Тончо ли хвърли фанелката, не разбрах. Маргото викам за Тончо ли хвърли фанелката, че не разбрах. Каква? Айде, каква е наградата за победителя? Айде, свърши лентата. Да, ще заседава и ще излъчи победител. Айде, довиждане. Това беше всичко от танците в планината. Кажете довиждане на камерата. Довиждане. И ако обичате, някой може да му каже, че сега е момента. Кажи на Тончо колко го обичаш. Тончо, много те обичам, баш, че не го разбираш. Така. Тончо да се вземе за близки. Най-накрая. Какво? Земи го разбира най-накрая, Тончо. Ти нещо ще кажеш на камерата за последно. Ами милото много обичам. Колко много. Е толкова. Кажи от земята до небето и малко отгоре. Земята до небето. До кончето. А ти нещо какво ще кажеш на камерата? Аз обичам мащерка и боровинки. Това го разбрахме. Аз обичам лютеница. За тебе знаем. Айде, довиждане. Ние оставяме в планината. До следващия конкурс. Който дошъл. Махайте за довиждане, махайте, чао.